Здравейте! Тази година искам да ви покажа как да развиете семейства, които са много слаби. Аз ще развивам две от резервните си семейства, които са с малко пчели, но имат биологичния минимум, който е от около 2500 пчели, с което е необходимо за да тръгне едно семейство. И ще се пробваме да ги развием без да се налага да ги подсилваме с пчели и пил от основните семейства. Така семейството е много слабо. Кълбото е на 3 междурамия отпред. И тук даже само в предния край на рамките. Ми се струва, че има критичната биомаса от около 2000-2500 пчели, за да можем да го стартираме и да го развием. Сега, ако това семейство, когато тръгне да прави пило, то даже се мъчи тук да мъчим се да прави пило. Виждате някакви малки кули от сал в предния край на рамките. Само така няма никакъв шанс да се дигне. Затова ще се пробваме да го вдигнем. За да тръгне едно семейство, му трябва топлина и храна, белтъчна и въглехидратна. Сега ще го затоплим семейството. И ще го стесним, така че да може да обслужва по-голямо пространство от рамките, не да се мъчи там отпред да прави пило на колелца, колкото бирни капачки. На тая рамка имаше съвсем малко пило, затова ще оставим. Само ще е доста маломедна. Да изберем една с малко повече мед, още да не оставим. Да свием на две рамки. Тая е доволно тежка. Ще му сложим малко. Ще го напръскаме с малко сироп, малко дизахарид. Малко захароз, да може да тръгне, като тръгне да я разгражда, да може да стартира. Взехме тая рамка, която имаше малко пило. Пчелите трябва да се приберат на тия две рамки, да ги приберем. Тази страна ще сложим още една преградна дъска.
Да може отдолу, да може да минава, да ходи, да стига до прелката. Да бъде блокиране. Слагаме протеинова питка. Слагаме и въглехидратна храна. И сега ще го опаковаме да го затоплим. Ето така го опаковаме с едно найлонче. Да може да се сним пространство, което пчелите обслужват, за да могат по-лесно те да постигнат микроклимата, който им е нужен за отглеждане на пило вътре. Сега то беше, видяхте тук отпред, предна част на рамките, беше направил едно такова колело пило, мъчи се да обслужва тук доста голямо пространство, за да може той да го затопли. То трябва да направи дебела кора от пчели покрай това цялото пило и зато силата му стига да затопли и да отгледа едно такова колело с пило. За да може да променим това, вижте, ние сега реално това семейство ще обслужва само е това пространство тук, което е. Нали, като гледахме, че пчелите приблизително покриват малко повече от една рамка пчели, затова го оставихме на две рамки. За да не го стесняваме на една, го оставих на две рамки. За да може то по-лесно сега да затопли пространството между рамките. И изолационни преградни дъски от двете страни. Сега ще го затоплим и отгоре. Така, затоплихме го и отгоре. И сега ще го оставим на спокойствие. Другата седмица го дават доста топло. Ще го проверим в топлото време дали е стартирал и как са разположили пчелите по рамките, които му оставихме. Още едно от помощните семейства. Също е много слабо. Сега ще видим има ли една рамка пчела. Една рамка с плътно покритие с пчели, около 2500 пчели, което е необходимия минимум, необходимата биомаса, която е необходима за да тръгне на семейство. Ще може да тръгне само или ще трябва да му се помогне. Както го гледам, има пчелите, които са от това семейство, спокойно ще покрият. Една рамка и половина, както гледам. Ще го пробваме и него да го стартираме. Ще го затоплим хубаво, защото ги стартираме малко по-рано, за да имат време да завъртат няколко пъти пилото и ако до края на май сме успели да ги докараме ако до края на март сме успели да ги докараме до 5 рамки, ще успеем да ги дигнем. Ако не, ще трябва да ги подсилим с пило от основните семейства.
същия начин една топлоизолираща преградна дъска от едната страна. Семейството ще го оставим на две рамки, като тази виждам, че има тая има доста мед. Оставяме тая. Тази е едната. Тази също има доста мед. Малко повече, отколкото трябва даже. Но ще оставим нея, защото има някакво колело с пиво там отпред да се направи. Така, на това семейство му оставихме само протеинова храна, защото имаше много мед. Нямаше нужда от въглехидратна. От тази страна също преградна дъска с фибран за изолация, за да може да го топим хубаво. Найлон отгоре така хубаво спуснат, за да ни се разсейва топлината. И сега го затопляме отгоре. Така, сега 10 дни по-късно. Времето е хубаво. Погледнем дали семействата са стартирали и как са групирани пчелите по рамките. Семейството го затоплихме много хубаво. Въглехидратната храна виждам, че е изяло. Протеиновата още не. Вижте колко пиво си е направило. Като е затоплено, като има храна, колко пиво си е направило това слабо семейство. На две рамки. Сега като завърти няколко пъти пилото, се надявам, че ще тръгне. Ако това пило, което е направило, се излюби, като се излюби, ще захрани тройно повече пило, което означава, че ще има възможност да захрани, да отгледа след 10 дни, ще може да, като се излюби това пило, ще може да отгледа една цяла рамка с пило, което ще му даде възможност да стартира и да тръгне само според мен. Така, сега да видим другото семейство. Него, понеже го оставихме с две рамки с много мед, после му сложих една рамка празна допълнително, за да има къде да прехвърля. Да има къде да прехвърля меда. Защото тя нямаше къде да стартира майката. Ето е тая празна рамка, която му сложихме. Му сложих допълнително. Ще си прехвърли съм мед на тази рамка, празната, и си освободили место, където да тръгне майката да работи. Виждам го, че то също е стартирало. Направило е доста добро пило. Виждам, че това семейство също има шанс да се развие само, след като
Така видяхте каква голяма разлика има между семействата сега и преди 12 дни. Пчелата се е групирала. От силното стесняване и затопляне на семейството успява да затопли по-големи площи от самите пити, да направи хубаво пило, достатъчно голямо, за да може това пило, като се излюпи, да изхрани, знаете, пролетните пчели. Една от пролетните пчели може да изхрани 3 пчелички, така че има шанс тия семейства да се развият и без да им помагаме, като им предаваме пило и пчели от основните семейства. Така сега ги оставяме семействата на спокойствие, само на едното ще му подам въглехидратна храна, защото сега в момента нямах. И ще ги отворим пак да ги погледнем след около 2 седмици.